Казвам се Валентин Тодоров и съм от град Сандански, България. В това кратко видео искам да ви покажа как майка ми, която е на 87 години, приготвя традиционна българска баница. Тази рецепта е част от нашето семейно наследство. Майка ми я научи от баба ми, а тя от нейната майка. Сега искам да я споделя с вас, за да се запази за следващите поколения. Започваме с продуктите. 4 яйца, една кофичка кисело мляко, една чайна лъжичка суха мая, около 700 грама брашно и 250 грама сирене, малко олио за намазване на корите. Всичко се меси на ръка, без мерки, на око, както го е правила винаги. Движенията са отиграни от дългогодишната практика. Така тестото става меко и еластично, готово за точене. След като втаса, тестото се разделя на топчета. На масата се ръси малко брашно и започва точенето. Бавно, с търпение, с традиционна дървена точилка. Корите трябва да станат тънки, но здрави. Това е умение, което не се учи от книги, а от опит, от поколение на поколение. След като корите са готови, се приготвя плънката. Лесно и просто. Яйца и натрошено сирене. Няма подправки, няма добавки. Вкусът идва от продуктите и от начина, по който се съчетават. Тази обикновена на пръв поглед смес ще придаде на баницата нейния характерен вкус и аромат. Сега идва най-деликатният момент – разстилането на плънката върху отделните кори. Всяка кора се намазва с част от сместа. Не се бърза. С внимателни нежни движения тя разпределя сместа равномерно и поръсва допълнително със сирене. Когато си го правил толкова пъти, ръцете ти сами знаят как. Следва завиването. Корите се навиват внимателно, като всяка се намазва с олио. Майка ми добавя още пълнеж там, където има нужда, и намазва корите с олио, за да станат златисти и хрупкави при печене. Така всяка хапка ще бъде богата и вкусна. Навитите кори се подреждат на кръг в традиционна тава, бавно и внимателно, за да не се скъсат. След това баницата се поставя в фурната и се пече на 180 градуса за около 30 минути. Миналото това се е правило в чугунени печки на дърва, които придаваха още по-характерен вкус на баницата, но дори и така вкусът пак е уникален. След изпичане, баницата се покрива с чиста кърпа, така омеква и се запазва топла. Това е истинска българска баница, направена с търпение и много любов. В миналото неразделна част от ежедневната или празнична трапеза във всяко българско семейство. Надявам се, че с ваша помощ ще я съхраним и за следващите поколения. Благодаря!